Една сутрин Мила се събуди от странен звук. Клик, клик, клик. Цялата кухня беше в камери, стативи, светлини. Кокошката се беше превърнала в инфлуенсър. Тя позираше пред камерата, кутия с целувки и говореше нещо като «Кококо, лайк и сабскрайб, моля». Алекс беше в шок. Кокошката има фенове? О, да. Маймуната снима. Лъвът беше гард. Хипопотамът държеше светлината. А пингвинът дори беше редактор. Кокошката започна ново предизвикателство. 24 часа без да спра да коткодякам. След 30 секунди Алекс не издържа. Мила, ще полудя. Но най-лошото тепърва идваше. Кокошката получи първата си спонсорска сделка за зърно премиум качество и тогава тя каза: «От днес съм Коко Бранд амбасадър». Мила въздъхна. Чудесно! Имаме инфлуенсър у дома.